Мога ли да кажа честито? Имате си премиер. Може ли да се каже така? Не, България си има служебен премиер, което е най-важно, тъй като за да стигнем до предсрочни избори, трябва да се справи самата конституционна реформа. Аз съм работил с Андрей Гюров когато беше председател на групата. Точно така. Ние с него изнесехме първата битка в 47-то Народно събрание, когато всъщност аз бях единствения опитен народен представител, а той беше председател на самата група. Много принципен, много честен, много коректен човек и се радвам, че той беше посочен за премиер. Последните, може би, година и половина, аз мисля, че даже може би и повече. Знаете, че Андрей Гюров напусна Продължаваме промяната. Също така, доколкото знам, той не се занимава с политическите процеси. И за това, за мен, ще видим и неговия кабинет. Много е важен, защото важно е какви личности, но аз му вярвам и съм сигурен, че той ще избере министри, които ще гарантират едни честни избори. Всъщност това е единствената задача на един служебен кабинет, честни избори и да бъде един буфер между две редовни правителства. Разбира се, ако в следващото Народно събрание има редовно правителство, но индикациите са такива. Сега, вашите опоненти, разбира се, ви упрекват, че това ще е кабинет поделен между ПП-ДБ и Радев. Това е кабинет, който е едва ли не посочен от Радев е Андрей Гюров. Министрите спекулативни, които се въртят в публичното пространство, които ще бъдат членове от това правителство, знаете вие какви са те, също доказват това. Каквито и да са спекулациите, ако това е кабинет на Продължаваме промяната и на Радев, какви предимства, политически предимства ще му даде на правителството? Аз не смятам, че ще бъде такъв кабинет, защото, познавайки Андрей Гюров, той не е от хората, който приема някой да му се меси в нещата. Той е много директен. Обикновено заявява, аз го чух това и при президента Йотова, защото много ключово да се каже, президента Йотова избра Андрей Гюров. Тя му връчи това проучване, което той трябва да върне като мандат изпълнен, за да може да се обяви указ за най-вероятно на 19 февруари, с избори 19 април, така каза и президента. Така че от тази гледна точка разбирам политическото говорене. И предстои предизборна кампания. Ще чуем какво ли не. Всеки трябва да оправдае своя резултат, най-вече ГЕРБ. Чуваме драмите там, големите скандали, които се случват. Борисов трябва да оправдае. Знаете ли нещо? Това е много резултат. интересен и горещ сюжет. Научите ли нещо по тази афера? Аферата 37. Делян Добрев с взрив и скандал импулзивно напуска ГЕРБ, поне така се чува. До тук тази информация не е потвърдена, не е отречена. Така че очакваме официално мнение от страна на ГЕРБ, политическата партия, за да разберем. Но става дума за огромен разрив, както казахте и вие, вътре в ГЕРБ. Знаете ли нещо за тази афера 37? Всъщност, по медийните публикации, които виждам, но вчера господин Добрев пусна една снимка на на човек в гръб, гледащ свободата, може би, защото е на един връх от изкуствения интелект, явно създадена някаква визия, която той е задал. Но, да... това ли ще бъде цифрата на депутатите, които ще има Борисов? Това е цифрата на депутатите. Че е казал 37 депутата. Защо? Казаха, че е дал бележка с 37. Може да е било за 37 милиона. Излезе някакъв... Имам предвид това, което излезе, аз прочетах в афера информацията. Там пишеше, че се скарали за пари. Може би, знаете, все пак това са последните дни в момента на кабинета Желязков. Все още всички министри, макар и в оставка, те са министри, работят си, подписват се различни договори, различни неща. Така че може заради това да са се скарали. Но въпросът е Борисов, когато почне да губи хора, особено след последния си предизборен резултат, 6-ти в Пазарджик. Нали? Да не забравяме това нещо. От тази гледна точка, явно посоката, отброяването за края на ГЕРБ е започнало. Дали ще бъде 37, 36, 35, 34, 33, ще го видиме. Но и разбира се, избирателят ще каже това нещо. Въпросът е по какъв начин ще имаме алтернативи на следващите избори. Защото за мен това е важно. Като една от алтернативите, които най-вероятно
Тя е заявена, но просто още не сме чули самия формат, какво се случва. Това е президента Румен Радев, който напусна президентството, заяви, че ще се бори и той ще бъде една алтернатива. В социалните мрежи, между другото, онзи ден видях, че има заявка и от бащата на Сияна, Николай Попов, който също казва, че може да излезе на... Като гражданско движение за сега. Точно така, като гражданско движение, макар че се допитва. Поне това, което видях, аз знаете, че следа пътната безопасност и това ми е кауза, следа различните протести и динамиката, какво се случва на този терен. Но не забравяйте, че в един момент, когато неволята принуди семействата загубили деца и близки във войната по пътищата да влезат в политиката, това може да мобилизира страшно много енергия, гражданска енергия, да роди нов тип лидерство, защото в един момент това, което чувам, те искат да запретнат ръкави и да кажат: стига вече. Няма да се молим на никого, няма да чакаме никого и тази болка, като се превърне в кауза, това може да даде много интересен резултат, така че и в тази посока трябва да се види това дали ще бъде и още една алтернатива. Защото на терена със сигурност ще видим всички играчи, които са в Народното събрание в момента. Имаме 9 субекта, макар че според мен е повече от... Не, може би не половината, но поне 3 или 4 няма да влязат в следващото Народно събрание. И също така очаквам поне 500 хиляди гласа повече, имам пред 500 хиляди български избиратели да излезат повече от предните избори. На предните избори, ще припомна, гласуваха 2 милиона 570 хиляди български избиратели. Според мен сега активността ще бъде много по-висока и ще мине 3 милиона. Дали ще бъде 3 милиона и 1 или 2, вече ще зависи от колко хора ще излязат. Но масовото гласуване единствено ще помогне наистина ние да се опитаме да приключим този преход и да има някаква промяна, но ще очаква много тежка кампания. Тя вече е започнала предизборната кампания. Тези новомотивирани 500 хиляди гласа, господин Ананиев, за които говорите, много важно как ще бъдат разпределени и за кого ще отидат, разбира се. Мнозина анализатори и социолози допускат, а пък съвсем скоро идната седмица се очакват и първите социологически проучвания за проекта на Радев, за да се разбере той категорично ли е първа сила, което е ключов въпрос. А това поставя и кой е следващия. С тези драми в ГЕРБ е много интересно как ще продължи партията напред. Но за сега поне социолозите казват втора сила. Следователно ППДБ става трета сила. Тоест всичко това е много интересно, но ние тепърва и в социологическите проучвания, а и в хода на предизборната кампания ще може да ги анализираме. Но въпросът беше наистина за този резерв, който ще гласува. Може ли да нанесе електорални щети и на ППДБ кризата Петрохан? Казуса Петрохан, скандала Петрохан, сектата Петрохан. Много мога да продължа. Петрохан като че ли се явява една диагноза на България в момента. Липса на институции, липса на родители, липса на общество, липса на справедливост и на информация. И всъщност аз смятам, че може да доведе до доста тежки последствия на Продължаваме промяната на Демократична България, защото някакси не се отиграва и не се комуникира правилно самата... Това е една трагедия. 6 загинали човека, съболезнования на близките, но трябва да се дадат и много отговори. Аз, например, когато чуя Национална агенция, знаете ли какво следва след това? Национална агенция за приходите. Всички плащаме данъци. И за мен, когато чуя Национална агенция, аз като човек, който бил съм в Народно събрание, чета много с институции, ако някой ми каже заглавието на това НПО, аз... Не допускате, че това са просто някакси природозащитници, които обикалят и събират Аз лично бих решил, билки. че това е държавна институция. Според мен не може да има дублаж по този начин Национална агенция. Защо е допуснато? Това трябва да се даде някакъв отговор. Разбира се, тепърво това са въпроси. Каза, че имало няколко такива НПО-та. За мен не би трябвало да се използва... Нали разбирате, като се каже Национална агенция за приходите? Да, разбира се, но вие знаете, че тук като... започва обаче сега вашето, нали, така да се каже, оценка трезва, опира до спекулации. Следващата крачка са спекулациите. Защото ето вие казвате как може да бъде допуснато да се регистрира Национална агенция за контрол. За контрол. Още по-фрапиращо. Да. Значи тя нещо контролира, тая Национална агенция. Изведнъж се оказва, че това е НПО.
той е регистриран, обаче се спекулира. Той е регистриран, защото е получавал натиск от министра на правосъдието, защото агенцията по вписванията е на правосъдното всъщност, трябва да се докаже дали има такъв натиск. Но въпросът е много бързото. Но тук се появяват имена се случват неща. Вие знаете, че имена се появяват, затова ви питам. Не, аз ви разбирам, има усещане за чадър. Когато бързо се случват нещата в нещо, защото много хора знаят горе-долу как текат процесите. Как пък господин Сандов сключва договор за една седмица с НПО-то? Той трябва да даде отговори на тези неща, но има притеснителни неща. Има притеснителни неща, защото когато се замислиш, когато получиш това заглавие, когато сключиш договор с Министерството, е съвсем нормално хора да останат впечатлени, че става дума за държавна институция. А това вече потиква не само хора в България, това може да по някакъв начин да накара и хора в чужбина да си мислят, че работят с държавна институция. Имам пред, ако си търсиш партньор в чужбина или търсиш някакво финансиране в чужбина. Така че това е един от проблемите. Има и много други въпроси, на които според мен в следващите няколко седмици. Вижте, че всеки ден, между другото аз до сега не бях коментирал Петрохан, всеки ден излиза нова информация за нещо различно, което, например, аз като баща съм скандализиран как може някой да си даде детето на някой друг. Имам предвид не да го дадеш за осиновяване. Не, има много българи, които работят в чужбина, дали се да го гледат на баба и дядо, което го разбирам като нещо, но всъщност ти да си харижеш детето на някой друг да го гледа. И да се изцяло не да отиде, да кажем, ако вижте, да го обучи в нещо. Това е тема, която е извън социалните отношения. Това е тема в психиатрията. Вие виждате, че тя вече навлиза в психиатрични измерения. Ама това вече е и обществото тук, защото нека да ви кажа, разбрахме, че на тази хижа са ходили много хора. Има пред много хора, явно е било място, да, извинявайте, няма ли нещо смущаващо, че това са хора от Продължаваме промяната? Няма ли? Не са всички хора от Продължаваме. Не са всички. Между другото, не сме питали от всички други партии, кой е бил на на тази... това е разумен, точно така. Задавате разумен въпрос. Кои са всички тия други политици, които са ходили в хижата? От това, което чуваме от хора, които са били там, че винаги е имало много хора, имало хора с семейства и така нататък. Но не ли направо впечатление, че един човек винаги се е движил с момчета на възраст между 12, 13, 14, 15 години. Имам предвид, говориме от доста дълъг период. Човекът, който е открил застреляните на Петрохан, доколкото разбираме, първия непълнолетен. Между другото, този човек го няма никъде. Аз не знам, той арестуван ли е. Имам предвид, по медии не сме чули от него никакви свидетелства. Това е този Деян. Който е открил труповете на Петрохан. Това, което прочетах, че той е бил първия непълнолетен с Калушев. Всъщност ние имаме една група от 5-6 момчета, които той е бил техен ментор и така нататък, но е доста притеснително за мен е реакцията на родителите. Родителят трябва да защитава своето дете и аз не мога да разбера как така ти не си виждаш детето една година или го виждаш 2 пъти в годината. Да, но си спокоен за него. Ти си спокоен, че е в сигурни ръце. В сигурни ръце ли беше? Не само това. Стига се до упрек, че... Като баща, това мене ме тормози и за мене не трябва... Много се политизира самия случай. Използва се за политика и ще се използва, за съжаление, в предизборната кампания, защото влизаме в предизборна кампания. Много е важно тук институциите. Аз затова казах липса на институции. Между другото, едното от момчетата, Валерий Андреев, каза, че е подал сигнал 22 година. Аз не чух за проверка такава. Чухме за 24-та и 25-та официално документите внесени в защо Народното събрание. 22 година тази проверка не достига до прокуратурата? Това е любопитен въпрос. Защо не е имало такава проверка? Така че, добре, не е ли човека, който е начало на МВР, чиято служба е ГДБОП, не е ли човека този, който трябва да отговори защо? Аз Калин Стоянов не го чух който е бил в ГДБОП. Той е бил на ГДБОП, точно така. Но Бойко Рашков е бил министър и Иван Демерджиев също така. Точно така. Трябва да се дадат отговори или поне да се направи вътрешна проверка. Тук вече трябваше в момента министър Митов, който между другото някакси изчезна, не знам къде е, да излезе и да насрочи такава вътрешна проверка и да даде, когато няма информация, има спекулация. С една дума, ако институциите излезат, подредат, даже пуснаха запис няколко секунди. Пуснете целият запис. Защо не оставите там 2, 3, 5 часа, колкото часа има запис,
хората да го изгледат, защото когато няма и когато нещо е изрязано, хората почват да спекулират. Такива истории се чуват всякакви, но да излезат институции и да кажат, имаме данни за това, за това и за това, предоставяме информацията. Между другото, да, си изненадах, че предоставих самия запис, защото той е част от разследване. Да, и също с разрешението на прокурор, забележете, че дава много голям обем от материали, разпити на свидетели и показания, което е даден на депутатите. След малко ще имаме действащ депутат, при това шеф на парламентарна група, Наталия Киселова, така че тя може най-добре да каже от първо лице какво има в тия 500 страници. Освен от футбол, от политика, разбрахме, че всички разбират и от криминалистика. Вече всички са експерти, но нека да чуем все пак самите институции, какво точно се е случило, за да може всеки да реши. Но има и друг елемент. Знаете ли какъв е? Тук ще го свържа с пътната безопасност и войната по пътищата. Хората искат да видят, когато нещо се е случило, къде е справедливостта? Къде е елемент? Аз затова казах липса на справедливост. Къде е елемента на справедливост? Кой ще поеме отговорност за различните елементи? Защото самият случай е много комплексен. Той не е черно-бял случай. Той е комплексен с много елементи, с различни елементи, които но някой трябва да поема отговорност. Не може да се каже, да, шестимата, те са виновни, които, да, сред тях може да има виновни, но въпросът е, сред живите има ли виновни, за да се стигне до тази голяма трагедия? Аз не виждам как това ще стигне до съд. То няма да има дело, защото, как се казва, всички са убити, самоубити. А защо, например, аз доколкото разбирам, в Кемпера най-вероятно може би има убийство, защото там може би има застрелено лице? Да, но ако убиеца е мъртъв, може да има претенции и дело срещу него за причинени щети към човека, който е застрелян. С една дума, неговите близки и роднини може да има такива претенции. Така че за мен граждански дела може да има, но не е това въпросът. Въпросът е, че самата държава трябва да даде отговорите. И то най-вече за да може да успокои обществото. И то по най-елементарния начин. Има ли някакви други такива организации, общества, които по някакъв начин може да се случи нещо подобно? Има ли такива сигнали? Защото вижда се, че има някакви сигнали, които са подадени през годините. В някъде има реакция, в друга не, на трето са оттеглили сигналите, но държавата, това е всъщност задължението на държавата във всичките изпълнителна местна власт, съдебна власт, във всичките и форми, държавата да покаже и да успокои хората. Но това ще успокои, когато дадеш информация. Иначе ще има спекулация и всякакви конспиративни теории. Господин Ананев, ако въобще мога да си позволя да кажа, да се съглася с вас, да, така е всичко, което казвате, защото криминалната страна на случая е едно, от друга страна този казус е строго морален, от трети е много психиатричен. Това трябва медицински служби да говорят какво се случва. Да, експерти. Ако това са едни хора, които са буддисти, които се грижат за природата и които са рейнджери... Само да не слагаме много хора, които не разбират будизма, ще рекат, че будизма е нещо лошо. Добре, квази-будизъм, защото в будизма няма само всеки си има различна религия. Разбира се, това е някакво квази-религиозно учение, да кажем. Това е една затворена общност. Така да го най-неутрално да кажем, че това е една мъжка затворена общност, така да го кажем. И в тази мъжка затворена общност едни добри хора се грижат за добри дела, в което няма никакво съмнение, като опазването на природата. Само че остават 6 трупа. И тук вече нещата стават много по-сложни. И това води до този въпрос. Вие казвате Епщайн, няколко пъти казахте досиетата Епщайн. Това е точно това, досиетата Епщайн по-български. Въпросът тук е какво се е случвало и информация да излезе. Защото видяхте, че в момента, в който излезе убийството, страшно много информация беше заличена, сайтове свалени и така нататък. И тук затова казвам, че институциите трябва да са на място. Трябва да дадат тази информация на обществото, за да то да се успокои по тази тема и да се даде отговори. Информация се дава, когато се дава отговори. Излезе и се отговори на въпросите, които имат хората. Разбирам, че са предоставили документацията в Народното събрание в секретно деловодство. Народните представители ще се запознаят, но всъщност, когато цялото общество коментира една тема, ти трябва да излезеш и да дадеш отговорите, които, разбира се, не нарушават закона по някакъв начин, защото това, което излезе, че може би има агент на ДАНС сред шестимата, тази информация, може би по някакъв начин засяга национална сигурност. Ако има агент на ДАНС, какъв елемент на национална сигурност се е засегнал и затова хората остават впечатление, някой може ли да ги е убил шестимата?
Има различни версии и затова трябва институциите да бъдат на мястото си, защото иначе тази спекулация не искаме, поне аз лично не искам това да остане едно от нещата, които с многото различни убийства, трагедия и други са се случвали през времето и нямаме отговори за тях. Прогнозирате ли, че ще има последици за кадрите на Продължаваме промяната в този скандал? Защото той ще се разгръща. Не знам кого визирате за кадрите на Продължаваме промяната, но въпросът е, когато се занимаваш с държавни институции, там има по документи може да се види входящи номера, кой е обслужвал, кой е правил и да се провери ето оръжия, кой е издавал и така нататък. Имам предвид, въпрос на проверка е. Затова има институции. Нека да не излизаме и да се хвърлят обвинения общи. Нека да чуваме фактите. Всеки един човек може да прецени дали някъде имало вмешателство, но остава усещането, че доста бързо, така явно имало някаква помощ на някакви нива. Сега, кой е помагал, къде е помагал, защо е помагал, трябва когато имаш цялата информация, можеш да си отговориш. Когато видиш, например, нещо, което отнема една седмица да се случи, да кажем, за един или за 2 дена, значи, може би има някакво вмешателство. Всички сме работили с български институции. Знаеме колко бързо работят. На някои места работят в нормални, в други много по-бавни и може да изградиме своето мнение. Но, имайки преди, че предизборната кампания, аз виждам освирепяването и тежкия популизъм, който ще се използва. А това вреди. Защото, ще ви кажа как вреди. Ще отблъсне хора, които да излезат да гласуват. А трябва масово да излезат хората, за да може да има по-голямо представителство в Народното събрание. Колкото повече български граждани излезат да гласуват, толкова по-добре. А пък цялото така раздуване на тази тема се притеснявам, че ще откаже хората да излезат и да гласуват. Колко голям политически трус ще повлече този криминален сюжет? Ето, това е темата, на която финишира в този разговор Настимир Ананиев.